Австрийската полиция с нови шокиращи разкрития за камиона Ковчег, в който намериха смъртта си 71 имигранти. Оказва се, че група бежанци се е разминала на косъм от смъртта в друг камион, собственост на българина, който е притежавал и камиона Ковчег в Австрия. Имигрантите обаче се спасили, като са разбили вратата с лост. Собственикът на камионите е арестуван. Зад решетките са още 4 българи и един афганистанец. Загиналите 71 души не са имали никакъв шанс, защото имали кислород само за час, коментираха следователите. Имигрантите дори не са се опитали да отворят вратата на хладилното отделение. Сред жертвите има 8 жени, 2 деца, както и семейство с бебе. До сега никой от тях не е идентифициран. Вратата на камиона е била затворена с резе и след това увита с тел. Ние намерихме 17 паспорта и въз основа на доказателствата смятаме, че жертвите са били хора от Сирия, Ирак и Афганистан.